Интересно, и аз бих се здобила с такава мишка, ако ми и попадне. Обаче сега аз искам да ви представя следващ наш видеогост. Това е колежката на Дарко, Катерина Борисова, която ще ни даде повод да говорим за черното чувство за хумор, което е интересна тема. Да. Участваш в психокриминале. Разкажи ни за тази постановка. Какво можем да очакваме? Можете да очаквате много смях, много забавление. Съспенс, който държи зрителя на ногти, буквално от началото до края. Нека кажем неочакван край. Можете да гледате на 15 януари в Ямбол, 22 януари Стара Загора, 29 януари Бургас и на 30 януари в София. Ти се качваш на една сцена с Асен Блатечки, Малин Кръстев, Милена Маркова и още други големи имена. Какво научи от тях? Мисля, че този екип, подбран по такъв начин, е много добър пример за това как може да се работи с лекота, с удоволствие, много любов и много забавление. Психокриминале е криминална комедия. Какво е твоето мнение за черния хумор? Черния хумор е спасителен сал за доста хора. Харесвам го, но разбира се в рамките на нормалното. Повече харесвам хумора, като просто хумор. Интелигентен обаче. Дори ме е страх от хора, които нямат чувство за хумор. Главният герой в постановката, който всъщност играе Малин Кръстев, се представя на гадател. В България е доста разпространено, доста хора ходят на врачки, вярват им. Ти смяташ ли, че наистина има хора с такива способности? Чувала съм за такива. Не съм от хората, които са се възползвали или биха се възползвали от подобен тип услуги, да ги наречем. Не познавам и мисля, че не искам да познавам. Вярваш ли в интуицията? Да. Помагала ми е, когато срещна някого за първи път. Винаги първото ми усещане е било най-вярно и даже ми е интересно някой да ме излъже. Тоест, първото усещане, което съм имала при срещата с дадения човек, да в последствие да се окаже, че съм сгрешила, но за съжаление или не се случва така. В отношенията ти с хората, усещаш ли техните енергии по някакъв начин и вярваш ли на това? Усещам ги не само енергиите, а понякога. Нормално е, професията на артиста те среща с много драматургия, с много романи, ако щеш, различни гледни точки, различни природи на хора. И това някак си ти помага много бързо да разбереш кой стои отсреща, какво иска и понякога какво си мисли дори, без да искаш даже да го разбираш. И се старая да усещам и да се вслушвам максимално много. Помага за професията и живота. Хуморът и чувство за хумор, всички знаем, наистина е спасителен сал. Помага по-лесно да се премине през живота. На сала обаче има различни видове хумор. Аз си признавам, че не харесвам циничния хумор. Елементарен ми е и направо ми е просташки. Но пък за това черния хумор много го харесвам. И между другото има изследване, което доказва... Аз не твърдя, че го владее черното чувство за хумор, затова не се включвам тази група, но се твърди, че хората, които владеят черно чувство за хумор, са първо са по-интелигентни и второ, което е по-интересно, проявяват по-ниско ниво на агресия. Това не мога да си го обясня защо е така, но е така. И се твърди, че черния хумор е хумор, който предполага известна умствена гимнастика, защото там има доста повече пластове. И въобще това е една запазена марка, примерно на англичаните. Кажи, да, е много вице с черния хумор. Много ми, аз хич не мога и не помня вицове. Но ми харесва така тези вицове, които първо те стряскат, нещо лошо, то е свързано с смърт, с разруха, нещо демонично, но като се замислиш, осъзнаваш някакви важни неща в живота, които така ги хумора този проявява. Хумора този един човек се събужда от тежка операция и казва, докторе, моля ти се, кажи какъв е резултата, ще умрат любопитство? И докторът се обърне и казва, няма да е от любопитство. Еми забавно е, това за мен е забавно. Е, защото да, ще направиш асоциация между две неща. Да. Защото сме го чували, иначе това според мен един сполучили вицно чувство за хумор е изключително субективно. Трябва да имаме предвид според мен, че вирее различно чувство за хумор на различни географски ширини. Примерно онзи ден на стендъп комедито на Рики Джервейс, който спечели Златен глобус, в България ще се хареса от много малко хора, защото той там се шегува
с детска смъртност, с нацизъм, с холокост. Да. Тук в България биха го осъдили този човек и не биха го пуснали на екран, може. А и сега с тази политкоректност се бе трудно. Че при тях всичко почти на нас не изглежда черно чувство за хумор. Да. Вчера гледах Цветелина с Леди Гергана, която в интервю разказваше точно за Северо-Запада. Типична история. Бабата е на мреке, т.е. лежи на смъртен удар. Събира се цялата фамилия. Какво да правят? Седат, ядат и чакат бабата. По едно време бащата се обръща към 4 годишно дете и му вика: я бари, виж, баба ти умрели. Да, за тях ето, това си е съвсем чело, нормална да. Част от живота. Да, не се обиждат. Така, на останалите може да им се стори ужасяващо как може да са тези неща, но Северо-Запада така живее. И виж как осмисляш, да, някакви важни житейски неща, принципи. На мен пък ми харесва всички видове шеги, независимо дали са черни, независимо дали са цинични. Даже циничните бих казал, че са може би най-смешните вицове. Ти си любител на цинични. Моля? Да, разбира се, те са най-смешните вицове. А пък вица, както Дарко ще ти каже, един малък етюд, който трябва да се изиграе. Да.